ще се разтопя. Аз съм Ейбо, а това е Zoom и при мен са Павел и Венц и Венц. Имали сте напрегнат, но вълнуващ уикенд и сега е време за нова седмица и също за продължение на песента ви, за рейтинга и въобще за всичко, което е свързано около нея. Не бих могъл с Любо Киров. Как се зароди идеята? Проект се зароди органично, с желание просто да подарим по парченце от сърцето си на хората, които ни обичат, които ни слушат и които искат да чуват повече от музиката ни. Това ли е един от най-личните ви проекти до момента? Защото виждаме доста емоционално видео, което също е придружено с песента. Ми, ако трябва сами да си определяме кой ни е личен проект, понеже, нали знаеш, винаги любимата песен на един изпълнител е последната му. Но ако трябва сами да си определяме най-лични проекти, са този без религия, да. И защото в самия клип вие сте, така се каже, разделени в две стаи и всеки един от вас преживява фази на любовта и въобще отношения с най-близките си хора. Да, това е олицетворение на пътеките на живота. Всеки човек има различни такива, но в същото време са доста общи с на другите хора и често забравяме колко еднакви сме. Когато си спомним колко много си приличаме като човешки същества, тогава ще можем да станем малко по-близки един с друг и да се разбираме малко повече. Кой беше най-емоционалният момент от снимачния процес? Виж, ние не присъствахме на снимките на който и да бил от другите участници в видеото. Тоест аз не видях на снимки какво прави Венци и какво прави Любо. Те не са видели мен. Така че за всеки най-емоционалния момент си е била неговата сцена. На всяка любов живота е кратък. Сега съм притихнал на теб. Гара косите ти бдящат креват. Пея любимата твоя мелодия. Просто я чуй в тишина. А при теб, защото също беше така емоционално, имаше също доста връзка с дъщеря ти. Да, това е и първият момент, в който Аглая някога е снимана, за да мога да я експлоатирам, за да си плати памперсите още от бебе. Шегувам се, разбира се. Отговорности, разбира се, от малки. Имах възможността да работя с тези три прекрасни дами. Дъщеря ми Аглая на 9 месеца, Зара на 3 годинки и нейната малко по-голяма сестра Дая на 15. Няма, не бих могъл, не бих могъл. Какво ви предстои от сега натам, след като вече изкарахте и песента? По албум, благодаря ти. Трябваше да си направим реклама на новия албум задължително, иначе няма как. Какво да ви питам? Да, знаеш какво да ни питаш. Апгрейдчите се казва новата тава, нали беше модерно така да се нарича. Новата тава се казва Апгрейд, ще има около 20 парчета, 16 от които никой не е чувал все още. Ако се стегнем и си свършим работата, ще излезнем на края на ноември, а пък ние сме си стегнати като цяло, така че. Значи в момента доста записи се случват, има пак активен период, отново динамичен. От студиото идваме всъщност, не знам доколко останахме с нощи, но в момента полираме в този финалния завършващ процес, понеже трябва всичко, което е готово поне месец преди датата на излизане, заради целият процес, който трябва да се случи. И така както се ювелират диамантите и бижутата, така и не ще ювелираме. Всяка една от песните ни ще се върнем до всичко, което сме направили и ще го апгрейднем, за да стане още по-добро. За това албумът се казва апгрейд. Това беше креативен завършек на Zoom, а за повече за Не бих могъл и за съвместната работа с Любо Киров, знаете къде в Your Voice. Татко ще е винаги там, на улица без оправдание, пред мен да порастеш голяма. Татко си имаше битки, но татко ти бе справедлив. Баща ти казваше истини, за да можеш спокойно да спиш. Не дей да ме търсиш лицата на хората, грешки допускай.